Есента стопи съня, но събуди в мен една мечта. Здравей, Лили, как си? Здравей, добре съм. Благодаря. Добре дошъл отново. Добре заварила. Да те видя. Радвам се, че отново сме в твоя дом, обаче преди да ни покажеш каквото и да е друго, на вратата има нещо, което от предишния път си искам да те попитам какво е то. Има един специален надпис, който гласи, че който се мисли за гений, неминуемо се превръща в такъв. Какъв е този надпис? Това не съм го написала аз. Това е една мисъл на Микеланджело, който е нарисувал един мой почитател, но това е преди 30-40 години. Как така твой почитател? Идвал е тайно да рисува надпис, така ли? Аз не го познавам, никога не съм го виждала. Той идваше, доколкото знам, през нощта. Имаше тук една четка и боички и си рисуваше. А споделяш ли тази мисъл? Аз споделям тази мисъл, но не се отъждествявам с нея. Аз съм това, което съм. Хубава, лоша? Това съм аз. Мога ли да кажа сега, че съм най-великата, като не съм? Има много по-велики от мене. Аз просто съм една певица, която си гледа работата. Когато си в дома си, какво обичаш да правиш тогава? Тук се развихрям тотално. Например, посред нощ ми се налагало да размествам мебели, да размествам картини. А защо? Защо пък и посред нощ? Защото обичам промяната, обичам разнообразието. Имам една картина, която ми е подарена преди, може би, близо 30 години или 35, не си спомням точно. Това е тази картина. Има някаква мистерия в тази картина, аз намирам и много ми харесва. Това е мъжка глава, но тя ми напомня и на Христос по някакъв начин. Другото лято знам, пак ще потърсиш план. Ти си сам, мен ще намериш. Това са баща ми и майка ми. Аз приличам на баща ми, така казват всички. А по характер? По характер и на двамата приличам. Имах ли нещо против да станеш певица? Ми е интересно. Да, в началото баща ми беше малко така против, но след това всичко се уталожи. Гордееха ли се с теб? Мисля, че да, но не бяха от тези днешни родители, които се фантазират какво ли не за техните деца. Помниш ли първия си хонорар? Как няма да го помня? 8 лева. И какво си купи с 8 лева? Това беше преди 100 години. Мога ли да помня какво съм си купила, но може би съм си купила бомбонки, едни, за които мечтах, като имам пари да си ги купят и минушки, защото бях видяла една певица Ани Пармакова да ги яде. Тя беше звезда на времето, да яде тези бомбонки на една репетиция. И аз отидох, бех един оплашен заек още от Кобрат, дошла на една репетиция в София. И видях, че тя си яде в едно пакетче бомбонки, пък аз нямах никакви пари. За нищо. Живеех на хотел, хранех се с аерошоколад и с садолет сметанов. Това ми беше основната храна, защото нямах пари за много други неща. Основният ми въпрос беше дали си забравила гладните години, ако така можем Няма да забравя нищо. Аз не съм човек, който забравя. Аз помня като слон. Имаше един хотел, който вече не съществува. Там до банята, беше до халите, казваше се Родопи. И много често ми се случваше, като се върна от турне, няма места и аз си седна на едно столче и изчаквам до сутринта да се освободи стая или легло и така. Така съм живяла. Обичах те и вярвах, обичах и забравях, че така създаден ти не си за мен. За първи път ли пред телевизионен екип показваш своята спалня? За първи път и за последен. Това е моето любимо място, за което ме питаш. Но с книжка в ръка. Колко време на ден прекарваш тук? Да кажем, лягаш си в 1:30, в колко става Лили Иванова? Гледам да съм се наспала и ставам в 1:30 с часовник. Не за друго, а защото това е един режим на моя глас. Аз никой не лягам след обяд.
Това е моята малка миниатюрна гримьорна. Ти обичаш ли сама да се грижиш за външния си вид, за гримовете си? Да, обичам се и се справям. Смятам, че се справям, но за телевизионни снимки и за клипове ми трябва, разбира се, професионалист гримьор, защото аз мога да се гримирам очите, всичко, но никога през деня не си слагам толкова силен фондютен върху лицето. Тук има детски картинки, например. Защо? Защото детската душа е най-чиста и те са ми подарени от деца и то с любов и с най-добри пожелания. Лили Иванова успя ли да опази душата си през годините? Аз мисля, че личи. Личи ли или не личи? Личи със сигурност. Това малко нескромно, но имам огромни претенции за това. Огромни. Имам претенции, че душата ми е чиста и че имам достоинство. Тези две неща никой не може да ми ги вземе. Тази любов отмина, с теб сега остава. Не се чувствам сама никога, а особено па самотна. Самотата ме зарежда. Аз много обичам да стоя сама. Не се чувствам самотна никога. Мисля, че само глупак се чувства самотен. Много от хората търсят отговори. Търсят отговори от хората, които като теб са постигнали нещо в живота си. Търсят готови формули за успеха. Има ли готова формула? Няма такава формула, защото те трябва да се обърнат към себе си. Какво искат да направят от живота си? И дали са способни да го направят? Имат ли достатъчно капацитет, достатъчно талант, за да го направят? Сега искам да литна, ами нямам крила. Какво си ти, свръх свят или материя? Много от хората ме питат какво се случи с онези песни, които на Лили забраниха да пее, които тя не иска да пее пък заради тази забрана. И това знакови песни ли са за теб или смяташ, че имаш на какво да покажеш публиката? Да се зададе на самите композитори. Не, аз не съм ядосана. Те би трябвало да са ядосани на себе си. Защото от една война няма печеливши. Но те загубиха повече от мен. На теб тъжно ли те, че не пееш някой от песните си? Не, никак не ми е тъжно. Даже, знаеш ли, аз съм ужасен човек. Защо? Защото, ако някой да каже, разрешавам ти, извинявай това, изпей тая песен. Аз нямам желание да изпея тая песен. Моето сърце вече е пречупено. Broken heart ли се казва на английски? Това е положението. Аз не мога отново да съжива моето чувство, което съм имала да изпея тая песен. Естествено, че мога. Но има нещо, което няма да ми позволи. Което не зависи от мозъка ми. Той е тук някъде. Нещата са счупени. Вазата е счупена. Аз не обичам, нямам вкъщи залепена ваза. Всичко изхвърлям. Или чиния, или чаша. Всичко се изхвърля. За тебе бях смисъла на всеки ден. Свикна ли да ти се катерят по главата, за да могат да се издигнат? Да, свикнала съм до всеки ден. Гледам, всеки ден виждам и чувам, че някой се е качил на моите раменца, нищо, че съм толкова дребна, да изглежда по-висок. Бе, няма да може. Аз трябва да съм перфектна на сцената. Другите неща, те са моя личен живот. Той принадлежи само на мен. Той е мой. И никой няма право с мръсна пръчка да бърка там. Аз не забравям, не прощавам, но не отмъщавам. Но ако някой, да речем, ме излъжи за нещо дребно, примерно, знаеш ли така и така, дребни неща, даже не ги запомням. Или ако ми кажеш, дай ми пари на заем, което много често става, не ми ги връщат, няма значение, но някой даже не ми се обажда вече по телефона от страх да не би да им припомня, че ми дължат пари. Аз съм ги отписала, защото в Библията съм чела едно нещо. Когато човек дължи на някого нещо и не му го връща, вече това нещо принадлежи на Господ. Той е този, който ще реши кога, как, по какъв начин и чрез какво да си го вземе това нещо. Аз не мога да съдя никого. Това е.
Затова съм с такъв характер и каза, тя е ужасна. Да, ужасна съм, но съм точна и искрена и честна. Всичко е обяснимо. Всичко се преживява. Човек обича само веднъж в живота си. Не може да... Той се влюбва много пъти. Влюбва се, обаче не може да каже, и той съм го обичал толкова, той е толкова, и най-много всички съм. Не може такова нещо. Веднъж има една единствена любов. Хубава, лоша, тя е една. И тя е най-силната. При мен също имаше такова нещо и край. Имала съм влюбване, естествено. Сега... Но не мога да кажа, че човек обича няколко пъти. Не, само веднъж. По какво се познава обичта и по какво се различава от влюбването? Ами влюбването минава много бързо. Обичта тя остава, може би не толкова емоционална, но тя си остава завинаги. А това натъжава ли те? Не, защо да ме натъжава? Не може да ме натъжава. Щеше да ме натъжи, ако никога не съм обичала. Разбрали какво си има и какво става.